Гостие да кажа символично добре дошли на това хубаво тържество, което е повода за което е откриването на нашия офис и преместването му от сградата, в която беше дълго време настанено. Сграда, която доста създаваше грижи на цялото население. Много пъти са правени опити да бъде прехвърлен този офис, защото офиса не е само административно място, то е място, където освен всички договорни партньори, общо практикуващи лекари, специалисти, аптеки, там където всеки гражданин идва да завери своята книжка или да получи съвет. Така че това е едно посещавано място, търсено място и необходимо място за работа. Затова много опити бяха направени да бъде решен този въпрос за гражданите на град Казанлък и селата и съседните общини. Но случи се така, че успяхме с госпожа Стоянова, другите кметове правиха опити, трябва да ви кажа и да призная, и тя го знае това, да бъде преместен този офис, но поред обстоятелства наистина не е лесно местенето на това лице. Но, както се казва, не можахме да устоим на усилията, на труда, на общината, на нахалството, нали, на не. Наистина, случването на този офис е за нас доказателство, че когато при едни и същи условия, в различни места или на едни и същи места могат да се случват чудесни неща. Тоест трябват наистина екипи за работа, диалог за работа, взаимопомощ. Ние наистина офиса го направихме на шега. Не беше лесно. Казвам го на шега, но аз искам да благодаря на госпожа Стоянова за всичко, което тя успя да организира. Искам да благодаря, не се случиха нещата без доктор Лучи, който е символичният домакин на тази сграда. Не се случиха без моя екип. И аз им изказвам благодарност както на служителите тук в офиса в Казанлък, които, както казах, днес са много красиви, но много хора не можеха да ги познаят дни наред, а работните облекла. Така на моя екип от Стара Загора, който наистина беше тук постоянно, господин Цвятков начело, заместник директора, който също изигра ролята на общ работник, можем да правим всичко, се оказа. Затова офиса е на лице, ние го видяхме, наистина е много красив, вие ще го видите също. Надявам се наистина да работим нормално, съвместно така, както сега си работим. Мисля, че това е достатъчно доказателство, че можем и правим нещата да се случват. Затова давам думата на госпожа Стоянова, изказвам и лична благодарност от моя екип и от всички. Благодаря на доктор Йорданова. Уважаеми гости, уважаеми свещеници, всичко започна днес от едно много старо познанство. Старо до толкова на думата здраво познанство с доктор Йорданова, като шеф на здравната каса в Стара Загора. Запознах се с нея, докато бях заместник областен управител и работихме перфектно. Както и се убедих, че при нея дадената дума не се скършва от никакви компромиси. Веднъж, щом даде дума, тя я удържа до край. Реших да я проверя и вече в качеството си на кмет. И се оказа, че точно така. Вярно е наистина, че много граждани и много опити са правени този офис да се премести на по-удачно място. Така или иначе не се е случвало по различни причини. Ние започнахме с малки стъпки. Най-напред потърсихме доктор Лучев. Той беше човека, който каза: да, това е мястото, което мога да предложа. Не мога да предложа финанси и ресурс. То представлява една порутена обстановка, но в случай е най-близкото място до гражданите. И ако можете да го направите, с удоволствие ще се действаме. Първото се действие получихме от него и наистина искам да му благодаря. След което архитект Недялков, главни архитект и строителния заместник кмет, както я наричам госпожа Даниела Коева, направиха една план-сметка. Много дълго време стоя при мен, защото трябваше да решим откъде да вземем средствата за реконструкция на този офис. Когато, разбира се, човек иска да направи нещо, намира възможност за всичко. Намерихме средствата, реконструкцията беше извършена от нашето предприятие.
от строителите, бригадата на господин Веско Пеев и на Николай Чулахов като ръководител на звеното, в пълна съгласуваност с екипа на доктор Йорданова. Всичко, което направихме, може да бъде и още по-добро, може да бъде направено и по още добър начин, но с малкото средства и с усилията, които положихме, смятам, че се получи един приличен, доста добър резултат, в който служителите на здравната каса да работят спокойно, гражданите също да бъдат обслужвани спокойно. Така че благодаря наистина на всички, които помогнаха и се включиха в организацията на този офис. Надявам се той да се посещава от хора, които да срещат помощта, както на нашата здравна система, така и Божия да благослови, да си отиват от тук весели и засмяни и по-малко проблеми да оставят в тази сграда. Надявам се всички вие да се убедите, че делото е добро и нашите свещеници, както винаги са били до нас, да го благословят, да благословят и нашата работа. Така че още веднъж благодаря на всички. С Божията помощ успяхме да направим едно добро дело за гражданите на Казанлък и се надявам те да го ползват с удоволствие. Преведено на български, значи дом на милосърдието. В този поток водата се раздишвала само един път през годината и който болен пръв влезал във водата, се излекувал, независимо от каква болест е бил налегнат. Нашите молитви са не един път, а всеки ден, когато се влезе в тая сграда, поликлиниката, във всяко здравно заведение в Казанлък и се поиска помощта на здравната каса да си получи удовлетворение от нашите искания. Благодаря ви на всички. Божието благословение да бъде вас, вас и вашите семейства за много здраве и успехи. Честит и благословен празник. Аз нямам навика, знаете, да режа ленти, затова искам да помоля доктор Лучев да дойде, домакина на сградата. Ами наистина, символично даваме старт на работата на офиса, така че добро съм тук. Здрави всички. Така, даваме ми. Отца и Сина и Святия Дух. Спаси Господи, люди Твоя и благослови достояние Твоя. Аз казвам, че това е много.